В днешния конкурентен пазар правилното осветление прави разликата. Представете си технология с изкуствен интелект, която автоматично регулира светлината според околната среда, подчертава продуктите по най-добрия начин и намалява разходите за енергия. Нашето LED осветление с изкуствен интелект прави всичко това без сложни настройки, без излишни разходи. То се адаптира спрямо времето от деня, осветява пространството с перфектния баланс на цветове и интензитет, за да направи вашите продукти по-привлекателни и забележими. Осветлението автоматично се настройва спрямо времето от деня и нуждите на обекта. Лампата имитира естествената слънчева светлина, за да създава най-доброто усещане през различните части на деня. Представя оптимално продуктите, регулира цветната температура и интензитета автоматично. Нашата иновационна LED технология използва вградени сензори и AI алгоритми, за да адаптира светлината според средата. Как работи автоматичното разпознаване на средата? Специален сензор на всеки 20 минути анализира околната среда и коригира цветната температура, така че продуктите винаги да изглеждат атрактивни. Има датчици за движение. Така лампите знаят кога има хора в помещението и намаляват консумацията. Няма изкривяване на цветовете, стоките изглеждат по-примамливи и качествени. Има вградени персонализирани режими за различни продукти като месо, зеленчуци, дрехи, мебели и други. Предлагаме ви удобство и интелигентен контрол. Дистанционно управление през мобилното приложение, има възможност за програмиране на сценарии като дневна, вечерна, промоционална светлина. Има гласово управление, което е съвместимо с смарт-системи като Alexa и Google Assistant. Спестява до 80% от разходите за електроенергия. Благодарение на интелигентното управление, LED осветлението издържа 10 пъти повече от стандартните лампи. Няма нужда от редовна подмяна и така имате по-малко разходи за поддръжка. Защо това е важно за бизнеса? По-добро представяне на продуктите, осветлението се настройва така, че да привлича вниманието на клиентите. По-ниски разходи за електричество и поддръжка. Работи интелигентно, без излишни разходи. Перфектна атмосфера. Клиентите се чувстват комфортно и прекарват повече време във вашия обект. Интелигентното LED осветление е бъдещето. По-ярък бизнес, повече клиенти, по-високи печалби.